Mental health, особено за мъже, е нещо, което всички пренебрегваме. Всички пренебрегваме мега много. Изключително много мъжете пренебрегват собствения си mental health. Това води до много грешни решения. И дори аз, на 28 съм, мога да кажа, че имам една емоционална интелигентност, която е на едно много добро ниво. И дори аз не мога да се контролирам. И ми се налага да ходя на професионалист. И когато ходиш на професионалист, ти чуваш, това е единствен начин да чуваш едно обективно мнение. Защото хората около теб могат да кажат да се чувстваш зле. Дори да ти кажат да се чувстваш добре. Ти може да се чувстваш зле, защото някой те е накарал да се чувстваш зле заради грешни идеологии. Но може би не трябва да се чувства зле. И когато говориш с твои приятели, когато говориш с твоите приятели, родители и т.н., те могат да ти мислят само единствено доброто. Обаче тяхното добро не е обективно добро. Това е тяхното добро през определена гледна точка. И не е нужно да се затормозяваш нито ти, нито хората около теб. Бъдете на професионалисти. Наистина. Това е най-доброто нещо, което мога да направите. За какъвто и да е проблем.